Както обикновено, в началото бе лесно. Лесно и просто, особено когато го слушаш. И така, някак си додохме до тази идея, там където е матрицата, в която се запълва през формата, да я покрием с един звънец, херметически затворен, така че долната част и горната част на съоръженията да могат да се поставят под еднакво налягане. В долната част има метал в пота, и щом налягането е навред еднакво, този метал остава неподвижен. Но когато се изпусне въздух от горната камера, налягането стане по-малко, явява се една разлика и тази разлика именно предвижва метала нагоре. След това всичко стана още по-просто. Появи се първата машина. Постепенно тя порасна, придоби увереност и тръгна по света и стигна докъде ли не. – 28 държави в Европа, Азия, Америка, Африка. Единственият континент, който не е завладян, е Австралия, но се говори, че това не ще остане задълго така. Учените от института постепенно разшириха областите на своите изследвания. Структури и свойства на цветни метали и сплави, създаване и характеризиране на нови стомани, в това число високоазотни, пластична деформация, механика на материалите и разрушаване, високоенергийни методи за обработка на метали и сплави, заваряване, изследване на ресурса на уникални промишлени съоръжения, магнито-хидродинамични технологии и устройства, метални композити, термопласти, корозионни процеси, метални покрития, екологични аспекти на металургията, метални стъкла, високотехнологични средства и системи за защита, математично моделиране и компютърни симулации, неметални и петрургични материали, керамики и пеностъкла, инженеринг и реинженеринг на уникални машини и съоръжения. И в резултат на всичко това, другите започнаха да говорят за нас. Hello, all my friends from the Institute of the Metal Science at Bulgarian Academy of Science. I am Feng Shaoren, head of the technical... Здравейте, приятели от Института по металознание към Българската академия на науките. Аз съм професор Фенг Шаорен, ръководител на търговския департамент към Вътрешно-монголския институт за изследване на метали и материали, Китайска народна република. За мен е чест и удоволствие да поздравя Института по металознание към Българската академия на науките с 50 годишния юбилей. През 2005 се свързах с академик Воденичаров и го поканих да посети нашия институт. За щастие, той прие моята покана. На тази среща ние проведохме една много искрена
и задълбочена дискусия относно техническото сътрудничество между двата института. От тогава установихме дългогодишни връзки между нас, години на задълбочено, много близко и плодотворно научно сътрудничество с Института по металознание. Работихме заедно и успешно завършихме значителен брой съвместни научни и научно-приложни изследователски проекти в редица области, като леене с газово противоналягане, полутечно щамповане на алуминиеви сплави и композитни материали, високоазотни стомани, процеси на заваряване, установки за спояване, обработка на метали и сплави с наноразмерни прахове и други. По-настоящем започнахме съвместен проект за изследване и разработка на композитен материал, чугун, усилен с керамични частици, който ще бъде използван в минната промишленост. На 12 декември 2014 година аз бях награден със званието почетен професор на Институт по металознание за моята усилена работа за благоприятстване и развитие на сътрудничеството между двата института. Поради това аз съм много щастлив да бъда с вас. В резултат на успешното сътрудничество и осъществените проекти, моят институт повиши своя потенциал за изследване и развитие и вече има възможности за производство на високо отговорни детайли за автомобилната и корабостроителната индустрия, енергетиката и други отрасли на промишлеността. Аз твърдо вярвам, че нашето сътрудничество ще продължи все така интензивно и успешно. Пожелавам едно добро бъдеще на нашите два института. Желая успех на всички приятели от Института по металознание. Благодаря на всички вас. Искам да поздравя сплотения колектив на института с голяма буква за неговата 50 годишна и за тази възможност, която продължи да се гениалната разработка на академик Балевски да бъде внедрена в целия свят. Това малко се разбира, в България не се цени, но много високо се цени в чужбина. И аз още един път благодаря за това, че те не спряха до там, само до усвояването на патента, почват да го разширяват и го усъвършенстват. Искам да кажа, че тук стои духа на академик Балевски. Това е едно от малкото гениални разработки за нашата 1300 годишнина, за която стои, освен труда на инженери, това е като духовно, културно-историческо наследство на България. Професор Анатолий Черепанов, Сибирско отделение на Руската академия на науките. Уважаемая администрация, коллеги и сотрудники Института металловедения, сооружений и технологий академик Балевский с Центром гидроаэродинамики. Уважаеми колеги от Института по металознание към Българската академия на науките, сърдечно ви поздравявам с 50 годишния юбилей на вашия институт. Нашето запознанство с българските колеги започна преди повече от 30 години. След известно прекъсване, сътрудничеството ни се възстанови отново и вече повече от 10 години продължава в рамките на партньорски договор между Института по металознание и Института по теоретична и приложна механика към Сибирско отделение на Руска академия на науките. Основно направление в изследванията на нашия колектив е разработването на научно-технологичните принципи за приложение на нанотехнологиите в леенето и заваряването. Нашето сътрудничество може да бъде определено като напълно успешно. През последното десетилетие са защитени няколко дисертации, получено е финансиране и са изпълнени успешно национални и международни научни проекти. Публикувани са множество статии и доклади на конференции. Важно значение за безпроблемното изпълнение на дейностите по общите ни проекти играе разбирането и активната подкрепа, която колектива получава от ръководството на двата института. Всичко това ни прави оптимисти и ние вярваме, че нашето ползотворно научно сътрудничество ще продължи.
Още веднъж ви поздравявам с 50 годишната на вашия институт. Най-сърдечно ви желая крепко здраве, благополучие и много успехи в вашата творческа дейност. Еще раз сердечно поздравляю вас с 50-летним юбилеем. От души желаю вам доброго здоровья, благополучия и новых творческих успехов всему коллективу института. Здравейте! Казвам се Християн Манолов, технически директор на Дружба АД град Разград. Намираме се в участъка за полутечно щамповане на бутала на фирма Дружба, която е единствен производител на бутала, бутални пръстени, бутални болтови и бутални комплекти за двигатели с вътрешно горене и компресори. В резултат на сътрудничеството с Института по металознание, във фирмата беше внедрена технологията полутечно щамповане или леене с кристализация под високо налягане. Благодарение на тази технология, ние сме в състояние да изработваме и изработваме бутала за тежко натоварени дизелови двигатели с изключително високи механични и експлоатационни качества за двигатели КАМАЗ, МАН, Мерцедес, Перкинс, Дойц, които се приемат много добре на международния пазар. Добрите ни връзки и сътрудничество бяха скрепени с 10 годишен лицензионен договор, който допринесе много както за успешното развитие на фирма Дружба, като беше освоено производството на нови видове бутала, така и на Института по металознание, като подпомогна провеждането на изследвания на възможностите за производство на бутала, усилени с композитни материали. Поздравявам колегите от Института по металознание с техния 50 годишен юбилей и им желая нови творчески успехи и плодотворна работа за все по-тясна връзка между науката и бизнеса в интерес на прогреса и развитието на нашата промишленост и икономика. My name is Taha Matar. I'm professor of steel metallurgy and the acting president of Central Metallurgical Research and Development Institute. I'm in charge. Аз съм Таха Матар, професор по металургия на стомани и сплави и действащ директор на Централния металургичен институт за изследване и развитие, Кайро, Египет. Начало на института съм от 2016 година. Преди това бях ръководител на департамент технология на метали и сплави. Нашето сътрудничество с Института по металознание към Българската академия на науките е с дългогодишна история, повече от 30 години. Ние работим заедно по линия на двустранното сътрудничество между департаментите, между учените и между двете институции, а също и в рамките на българо-египетски протокол и споразумение за сътрудничество. Последните години имаме възможност да се сътрудничим в областта на трансфер на технологии и ние действително направихме трансфер на много технологии от България в Египет. Учените от Института по металознание ни оказаха неоценима помощ и подкрепа в това отношение при програмите за обучение и обмен на учени, разработване на проекти за изследване и развитие и най-важният резултат от това сътрудничество е закупуването на нова инсталация за топене и производство под високо налягане на метали и сплави, индукционна пещ, работеща под азотно налягане до 50 бара, която ни позволява производството на авангардни съвременни метали и сплави. Работата с нея ни помогна при подготовката на много публикации и изпълнението на много изследователски проекти. Удоволствие за мен да ви поздравя с честването на юбилея, това голямо събитие и специално да предам поздрави от Централния металургичен институт за изследване и развитие, Кайро, Египет, на колегите и професорите от Института по металознание в България. Благодаря. Господин Робърт Пърджърт, президент на Energy Industries of Ohio Independence, САЩ.
Бих искал да се възползвам от възможността да поздравя нашите приятели от Института по металознание, с които успешно сме работили през годините по различни проекти заедно с Института по леене в Краков. Желая ви здраве и много успехи по случай 50 годишнината на вашия институт и с удоволствие ще работим заедно и в бъдеще. Hello, this is Professor Wei Sha, Professor of Material Science. Здравейте! Аз съм Уей Ша, професор по материалознание в Кралския университет в Белфаст, Великобритания. Бих искал да разкажа за нашето сътрудничество с Института по металознание при БАН. Започнахме през 2000-та година с финансиране от съвета за инженерни и физични научни изследвания в Великобритания. От тогава през годините 4 души от института посещаваха неколкократно нашия университет и участваха в изпълнението на 8 съвместни проекта. Темите на проектите бяха свързани с различни теоретични и експериментални проблеми от материалознанието, като газова дифузия в метали и сплави, разработване на математични модели и софтуер за числени симулации на формирането на структурата в различни метални композити. Резултатите от изследванията са публикувани в множество статии в едни от най-четените научни списания. Нашите статии продължават да се цитират и сега. Убеден съм, че нашето сътрудничество ще продължи да се развива така успешно и в бъдеще, като планираме да разширим тематиката с проекти от други области на инженерните науки. My dear Bulgarian friends, cordially congratulations in occasion of 50th anniversary of the Institute. Професор Ежи Собчак, директор на Института по леене в Краков, почетен член на Института по металознание. Скъпи български приятели, приемете сърдечни поздравления във връзка с 50 годишнината на вашия институт. Желая ви здраве, сили и много успехи, за да изпълните вашите желания и мечти. Спомням си началото на нашето сътрудничество преди повече от 20 години, когато започнахме със създаването на математически модели за формирането на различни метални композити, получени чрез полутечно щамповане, центробежно леене и леене под ниско налягане. Бих искал да отбележа нашата обща статия, посветена на физическите явления, съпровождащи груповото поведение на частици във вискозен флуид. Ние предложихме нова формула, която описва много по-точно движението на такива ансамбли под действието на външни сили. Тези процеси са от изключителна важност при формирането на определена категория метални композити. Една голяма част от нашата дейност е свързана с теоретични експериментални изследвания в областта на свръхлеки, високопорести метални материали. Резултатите са публикувани в много статии и 2 монографии. Една от статиите, която бих желал специално да отбележа, е свързана с създаването на метални композити, по-леки от въздуха. Можете ли да си представите по-леки от въздуха? Описали сме някои теоретични и практически условия за тяхното създаване. Като резултат от нашето сътрудничество зад гърба си имаме участие в един много интересен проект, финансиран от Европейската космическа агенция. Проектът е посветен на създаването на ново поколение свръхлеки магнезиеви материали с подредена газова порестост. След неговото успешно приключване издадохме един оригинален календар с томографски изображения на такива материали. Друга част от нашите научни изследвания е свързана с създаването на функционално градиентни материали чрез използването на електрически и магнитни полета. И накрая, но не на последно място, бих искал да отбележа една наша монография, свързана с описание на техниките за създаване на самолекуващи се материали.
Това е една нова и перспективна област в материалознанието, на която се отделя изключително внимание през последното десетилетие. Скъпи приятели, поздравления и всичко най-добро. Thank you very much for your attention. All the best.